Кокаин за над 4 милиона лева откриха на граничен пункт Капитан Андреево. Находката е намерена в товарен автомобил, излизащ от страната, съобщиха от агенция Митници. В петък, малко след 3 часа сутринта, инспектори съвместно с полицията в Хасково спират за щателна проверка камион, шофьорът на който е обяснил, че пътува за Турция. При рентгеновата проверка инспекторите забелязали странни неравности в товарното помещение. При физическата проверка малко след това органите на реда открили 9 пакета с кокаин. Веществото е над 13 кг и е оценен за около 4 милиона и 160 хиляди лева. По случая е образувано досъдебно производство.